Здравейте! Сега днес ще ви покажа как да направите ето такова стрес топче. За целта ще ви е нужна ножица, пластелин и найлон. Ето. Добре е да бъде безцветен, но ако нямате, няма страшно. Може да ползвате и какъвто имате в вас. Нека да започваме. Смесете няколко пръчки. Но не точно пръчки. Малко пластелин. Ако мислите, че един няма да ви свърши работа. Ако ви е страх да не се нацапате, може да ползвате ръкавици. Ето така. Вземам това жълто. Мисля, че тези са ми достатъчни. И ги смесвам на топка. Ето. За да не се цапа ръката ми или там, където поставям пластелина, е добре да ползвам найлон. Сега ще отрежа малко от найлона. Отрежете горе-долу колкото е голямо топчето. Съжалявам, че ви показвам как отрязвам найлона, но ми е малко трудно с тази турба. Знам, че моя е зелен, но няма просто друг. Ето. Ако случайно найлонът ви не ви стигне, може да използвате още. Ето. Ползвайте тиксо, или някакво лепило, за да може да обвиете добре. Препоръчвам ви да не сте с пластелинови ръце, докато обвивате. Докато ползвате тиксо, защото очевидно не става добре. Ще пробвам така. Не става просто нормален начин. Обвийте и от другата страна по същия начин. Ето. Ако мачкате добре, вече всичко ще е наред. Ако ви убива, не използвайте тиксо, ами нещо друго. Ето. Проектът беше доста лесен. И да, надявам се това да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и ако решите, може да се абонирате за моя канал. Довиждане!